Здравейте, аз съм Марко Лутяри и днеска иска да ви оправя една хубава, свежа и вкусна рецепта с едрозмяна домашна лутеница. Знаете, скорото ще се снимам в градините на Дерони, да гледате нашата видеорецепта и айде да започнем. И разбира се, ще почваме с домашна едрозмяна лутеница. 100% естествени съставки, без никакви консерванти, с чушки от градините на Дерони. Ще мажем първо тесто с лутеница, ще настъргаме кашкавал, прошуто крудо, пресна рига, мащърка и малко бусилик. Сега ще го завиваме като роло. Сега ще го режем нагорно дебелината на 2 пръсти. Поставям в фурната на 180 градуса между 18 до 20 минути. Нашата пита е готова. Изглежда много хубава, изпечена добре. Сега ще аранжираме. Довършиме с хубави свежи поправки, както босилика, мащърка, прясна рига. И аз сте готов. От мен Марко Лутяри. Пожелавам ви бон апетит!